Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, които стават сякаш все повече, което пък говори за увеличаване на интереса към случващото се във Формула 1 в момента. Започвам с въпрос на Владимир Харалампиев, който е свързан с представянето на автомобилите на Red Bull, с факта, че единствено в колите на Даниел Рикиардо и на Себастиан Фетел имаше проблеми с дебитомерите на горивото. Защо именно техните сензори са некачествени, не са ли абсолютно еднакви с тези в Мерцедес, Ферари и така нататък? Благодаря. Много интересен въпрос наистина, че по-голяма част от проблемите, които възникнаха с работата на дебитомерите в първите състезания, тези проблеми се проявиха именно върху колите на Red Bull. В някаква степен и при останалите автомобили на Renault, конструкцията е съвършено една и съща на една британска фирма, която е хомологирана от FIA като единствен авторизиран доставчик за тези устройства във Формула 1. В последния брой на списанието сме показали на схема как точно става засичането на дебита с така, две хубави графики и какви са грешките в работата на тези системи е много дълъг и много сложен въпрос. В най-голяма степен се смята, че действително проявленията на повече проблеми в дебитомерите при колите на Red Bull е свързано с малко по-високите температури, които се създават в така, зоната около над резервуара, в близост до двигателя при задвижващата система на Renault, което всъщност си е проблем общо за цялото използване на задвижващата система. Оттам идва и невъзможността да бъде достигнат пълният и капацитет. Обяснението естествено е пряко свързано с оформянето на общата конструкция на колата, което е дело на Adrian Newey, и изключителното свиване на корпуса в възможния минимум от правилата, може да бъде някакво обяснение, но при всички случаи може би не бива да се смята за абсолютно коректно, защото факта, че именно при тях възникнаха малко повече проблеми с тези системи, между другото цялата тема е подробно разгледана с всички нюанси в работата на измерването на горивото и влияние, което може да има върху този процес, и вибрация, и температури, и какво ли не още. Но в общи линии това е. В някаква такава посока може да се потърси някакво обяснение. При останалите, които използват съвършено същия дебитомер, тези проблеми са по-малки, защото конструктивно колите са малко по-различно конструирани, но това са неща, които сравнително бързо се решават. Факт е, че от FIA позволиха, независимо от проблемите на Рикиардо и в второто състезание в Малайзия, той да продължи да се движи с консумация на горивото, изчислявана по различен начин. Сега въпроса и чисто политическия поглед върху нещата, дали отново подобряването на представянето на Red Bull не се дължи именно на използването на дебитомери, които всъщност не измерват коректно, а дебита на горивото е по-висок от позволения. Този нюанс на въпроса също е много трудно да се коментира, защото аз съм абсолютно убеден, че ако има подобно подозрение, останалите отбори много активно ще протестират срещу представянето на Red Bull от една страна, и от друга страна, при всички случаи не би могло точно това да е фактора, който даде значителното подобряване на скоростта на Red Bull само спрямо показаното от тестовете. По-скоро наместиха се компонентите, започна да работи по-добре цялата задвижваща система на Renault в колите на Red Bull. По същия начин стоят нещата и при колите на Toro Rosso, например. Любопитен факт е и този, че в Бахрейн, например, нямаше проблеми с дебитомерите, всичко беше окей, и в колата на Рикиардо, която вървеше значително по-добре от тази на Себастиан Фетел, който имаше проблеми с
движението на автомобила си при спиране в завой, при сваляне на предавките, при генериране на енергията. Не са изчистени още всички процеси, но това е нещо, което ще се случи и шампионата със сигурност ще стане още по-интересен, защото разликата до Мерцедес може много бързо да се съкрати. Следващия въпрос е съвсем различен. Той е на Георги Велчов и е свързан с връщане в миналото. Артон Сена и Михаел Шумахер. Въпросът е дали може да се направи някакво сравнение между двамата, по какво си приличат, по какво се различават и също така, кой от младите пилоти според мен най-много се доближава до пилотирането на единия и на другия. Много интересен, много дълъг въпрос, може дълго да разказвам за приликите и разликите между Сена и Шумахер, но все пак ще се огранича само в няколко изречения. Онова, по което Артон Сен и Михаел Шумахер си приличаха безкрайно много, бе, когато бяха пилоти във Формула 1, бе отдадеността на работата, на каузата, на отбора, на това да постигнеш абсолютния максимум в абсолютно всяка ситуация, която е възможна, независимо дали става дума за тест, за пресконференция, за каквото и да било. Двамата в това отношение изключително много си приличаха. В много други отношения се различаваха. В карането като стил на каране Шумахер има много запомнящ се и винаги даван за пример стил с нестабилността на задната част при Сена. Винаги е имал перфектен баланс, малко по-различно пилотиране, великолепно каране в всяка една крива. Той беше на ръба на възможното, независимо от това дали по някой път предната част на колата не бе напълно стабилна или задната част. Просто по отношение на карането, но трябва пак да се върнем и към това, че епохите, колите, с които са разполагали през годините, са с много различни характеристики и трудно може в периода, в който двамата се състезаваха, 92-94 година на пистата, пък бяха в различни етапи от кариерите си. Шумахер започваше, Сена беше на върха на славата си, изграден пилот с изграден екип и автомобил около себе си. Шумахер още изграждаше нещата около него. Много дълга тема. Наистина трудно ми е да систематизирам и да отделя само някакви неща. Като цяло, според мен, приликите в тях са повече, отколкото разликите. Още един въпрос, пак такъв с историческа насоченост, той е на Юрий Динков, който ме връща към един мой коментар от Сан Марино през 94-та година, когато съм разказвал за 8-цилиндровия двигател Ford с управление на ZX срещу 10-цилиндровия двигател на Renault. Обяснил съм как се произвежда двигателя на Ford и така нататък. Аз лично не помня, но благодаря на Юрий Динков за тези спомени. 94-та година, действително много години минаха от тогава. Много неща се промениха в Формула 1. Промениха се и доставчиците на гуми и всичко останало. Та, есенцията от въпроса е, че ако се върнат в огромна степен част от всички тези промени назад с гумите, с различното управление на моторите, спорта със сигурност би станал по-интересен. Действително е много любопитно как са успявали в миналото компании с по-малки ресурси, с хитри, интелигентни решения, по някой път с великолепни разработки да изпреварват далеч по-силни от тях конкуренти. Но аз мисля, че това се случва и в момента, защото
И в последните години сме били свидетели на това как далеч по-скромни отбори успяват да побеждават гиганти с много прецизно избрани решения. Достатъчно е да си сетим за Force India миналата година, например, които дълго време бяха пред гиганта McLaren, просто с много по-прецизно избрана посока на развитие на колата по отношение на окачването и всичко останало. Формула 1 винаги е била водеща като авангардност, но разходите действително се увеличиха безкрайно много. Връзката и с останалия част, с останалата част от автомобилния свят се увеличи, но сега с последните правила, според мен, нещата се връщат малко назад. Много полезно ще бъде всичко научено във Формула 1 тази година общо в автомобилостроенето. Следващия въпрос е на Никата, не знам как точно е името на този наш читател, който ме моли да обясня до някъде видимото изоставане на Кими Райконен спрямо неговия съотборник. Интересна е темата за това какъв пилот бе Кими в Макларен и сега. Има ли вероятност Кими да се върне в Макларен? Какви са отношенията между Кими и Рон Денис? Значи лично аз не виждам да има някакъв, кой знае какъв огромен проблем в представянето на Кими Райконен от началото на сезона във Формула 1. Напротив, смятам, че за пилот, който се адаптира към нов тип, към нов автомобил с един куп новости в него, не всички, които работят както трябва, справянето му е великолепно. Последния уикенд в Бахрейн видяхме как в рамките на развитието на уикенда с много трудности в управлението на предната част, с много сменени детайли, Кими успя да направи една по-добра квалификация от Алонсо, направи на хубаво състезание. Имаше да пак контакт с неговия приятел Кевин Магнусен, но в крайна сметка Кими според мен е много близо до това, което виждаме и при Алонсо. Няма някаква, кой знае каква диференциация с развитието на колата, с подобряването на нейното представяне, в което пак се връщам на онази тема, която наскоро дискутирахме, вероятно ще се случи. Мисля, че ще стане по-интересно и ще бъде действително любопитно да се наблюдава как Кими и Алонсо ще извличат потенциала и възможностите на автомобила. Що се отнася до това дали Кими е различен от този Кими, който беше в Макларен, със сигурност е различен, но аз не смятам, че Кими днес е по-слаб пилот, отколкото Кими от годините в Макларен. Натрупани опит и в ралитата, и в Лотус, и в Ферари от началото на годината със сигурност го обогатяват. Великолепният талант, който той притежава, се подобрява с всяка изминала година. В някаква степен дори виждам и по-лесна адаптация на Кими към някои промени, които в миналото му пречеха. Няма да забравя едно сравнение на Андреа Стела между Кими, Алонсо и Михаел Шумахер, в което Андреа Стела, работил и с тримата като рейс инженер, беше казал, че Кими е невероятно силен точно тогава, когато влезе в оптималния прозорец на работа на колата или я направи толкова добра, колкото точно той иска, но този прозорец е много малък и това му създава проблем. Значи в момента прозорец е по-голям, просто Кими се справя с повече трудности в управлението на колата и в огромна степен този опит, независимо, че той дори го отрече пред мене, когато говорихме в Унгария преди 2 години, този опит е имплантиран в него самия от ралитата, където не знаеш точно както формално, какво те чака за следващия завой. Има опита, е нещо, което само може да те обогати, ако не си загубил много скорост през годините. И последният въпрос за тази сесия е на Стойчо Дрянков, който иска малко повече разяснение относно наказанията на пилотите през този сезон, които са причинили катастрофи. Аз мисля, че така доста вече популярно стана въвеждането на
нови наказания, отнемане на точки или по-скоро добавяне на наказателни точки за всяка вид провинение, независимо, че за тях вече пилотите си изтърпяли своите наказания. В хода на състезанието ще има и пренасене на наказанията. Значи, ако примерно ти си преместен с 5 места назад, но ти си толкова назад, че за теб няма 5 други състезатели, може да се наложи на следващото състезание пак да отидеш с 2 места още по-назад, защото не си изтърпял пълното наказание. Много по-строги са правилата през тази година, а натрупването на тези наказателни точки е за да се стигне до една дозина, която пилота, който я притежава, който я акумулира, просто ще бъде наказан много-много сурово. Не виждам нещо, което трябва специално да се разяснява, просто това е едно добавяне на елемент в правилата. И до някъде добавя известна доза интерес, макар че инциденти се случват с всички състезатели. Просто търси се някакъв тип предпазване на състезатели, които безогледно атакуват своите съперници и създават много проблеми в много поредни състезания. Ако имаше подобна система, нали, Гружан преди 2 години, примерно, вероятно щеше да отсъства не от едно, ами от 3 състезания и така натам, но има промени, те със сигурност не променят характера на състезанията, просто добавяне на наказателни точки за провиненията, за които и без друго се получават наказания. С това благодаря за вниманието и в тази сесия ще бъдем отново заедно с друга група ваши въпроси.